Чемпионата започва на 19 юли. Още в първия кръг има изключително интересен матч. Един срещу друг излият Литекс и ЦСК. Другия роден Гранд Лески е домакин на локомотив Полив, а Водогорец гостува на Новака в елита Хасково. Останалите двойки за този първи кръг са Бероя Черноморе, Ботев Полив, локомотив София и Славия и Марек. Вечето древи на българския футбол от ЦСК и Лески ще се играе още във втория кръг. Червените са домакини в този сбосък. Тимовете на Марек и Хасково получиха лиценз в последния момент, което означава, че през следващия сезон в елита ще има 12 отбора. След изиграването на редовния сезон, който ще бъде от 22 кръга, отборите ще бъдат разделени в две плейофни шестици.